Здрасти, брат! Жените намират някои мъже за неустоими. От друга страна, те пък намират и някои типове мъже за тотално устоими. Тези устоими мъже ходят сред нас. Тези устоими мъже са в политиката и на ръководни постове. Тези мъже дори гласуват. Аз обаче съм се научил вече да ги разпознавам и твърдо да искам да не съм като тях. Приятелю, ето ти 10 типа мъже, които жените тайничко презират. На първо място слагам милионерът с 1000 лева. Ти кой си? Къща нямаш, пари нямаш. Едни мадами само дето влачиш, ама и той до време. Да си човек с пари в една родна утопия би предполагал ти да си човек с позиция. Ще се разбира, че един човек е милионер, без той непременно да ходи с табелка милионер, а по самото му отношение спрямо партньорите му и неговите пряки назначени. У нас мъжете милионери нямат и двете, нито отношението, нито милионите. Когато си забогатял нечестно и просто са ти дали едно куфърче с пари да пазиш нечи и гръб, най-вероятно няма как да развиеш така в процеса милионерска психика. Ти си оставаш underground и в действията. Тези приятели много често имат и синдрома на тото милионерите. Веднъж оказали се с пари, те идея си нямат после какво да правят с тях. Дори да са имали пари на куп, те често ги привеждат до 1000 лева, защото самото им мислене е за 1000 лева. Оттам влизат и в борчове и авемани. Много ги разбираме, ама и в Инстаграм. Още повече ги разбирам, цъкнете едно последване там, за да сте наясно с моето периодично ръсене на мозъци. Пък и си мисля, е хубаво да се облъчвате на още една платформа от моята простотия с клас. Тип номер 2. Прелетната птичка. О, да, сещате се, това са мъже, които прескачат от цвят на цвят, без много да му мислят. Под цвят тук визирам обаче не само жени, но и политически партии. Господин Дани Кирилов, идеологът на българската нова конституция, е един много хубав, точен и конкретен пример за хубава народна прелетна птичка. Хоп, от тук хоп, айде после тука хоп. И така цял живот се мърдосваш. Да излезеш на среща с такъв мъж, според мен би било тотална загуба на време, защото ти просто не знаеш в кой точно момент той ще стане и ще те напусне. Такива мъже, според мен, трябва да се забраняват със закон. На трето място слагам спалните егоисти, чийто тип не се харесва както от никоя жена, така... така и от никой мъж. Мерси! Но разбира се, те ще се оправдаят. Пеле, аз имам свои нужди, пеле. Те винаги си свършват работата и си тръгват, той нашия е абсолютно готов, по никакъв начин не го касае от срещната страна какво иска или желае. Той нашия е готов. Четвъртият тип е истинският съвременен Дон Жуан. Тя ме иска. И тя много ме иска. Ха. Ха. И тя много ме иска. И тя много ме иска. Спокойно, момичета, ще има за всички. Уу! Обикновено тип номер 4 обяснява само колко е желан, колко е харесван и как го дърпат от 4 страни за ръкава. Той обаче най-често не е притрябвал на никого. Това, което той изразява като поведение най-често, е представата му за любимите му герои от поп-фолк песните. Той много иска да прилича на тези хора, които живеят в собствен свят на женско изобилие, пък макар и за един припев време. На пето място слагам тип, който жените не само тайно не харесват, ами някой път те гласно и показно не харесват. Това е типа на прекалено емоционалния момък. Мене му не мога си напзорваме! Тя сме седел, жена, как сме се спал! Аз се съм спокори тип! Така е, повечето жени искат чувствителен мъж, но до една степен. Бая, тук ми стои 6 месеца! Ако мъжът се разстройва повече от жената по време на матч, филм или дискусионно студио и под него има една огромна кофа с лиги и с сълзи, работата не е на добре, брат. И да го съдим ли? Жените харесват емоционални мъже, които обаче знаят как да те накарат да се почувстваш незначителна. Не само. Просто от света да кажа, аз съм проста кърджалийска путка и не мога да правя разлика между масово изтърпление и геноцид. Но и винаги след това да те възвисят, колкото и да са били унижени. И тя прекрасно знае колко обичам, уважавам. Тук е дума. Тя е от малкото, с които се кара с мен. Ето такива мъже са истинските алфа машкари, по които жените са луди. Да ги правиш на 300 и после да им се извиняваш. Прекалено добричките и крайно емоционалните мъже, как да ги бръснат при наличието на такива истински доминантни мъже? Боли не боли, това е истината. Боли не боли, това е истината. Тук
тук светвам рекламна лампичка, приятели. Ако харесвате моето видео съдържание, не се колебайте да станете мой спонсор, така че да рекламирам ваш продукт или услуга. Гарантирам ви, че ще намерим оригинален начин да достигнем до моята аудитория, а пък на нея бих обещал, че аз шитни и тъпоти няма да рекламирам. Та затова само яки хора да ми пишат на chefaroma@gmail.com. Благодаря на хората, които вече ми се довериха, а за останалите 15% намаление, ако пишат 15 минути след финала на клипа. Ай, чао! Шести тип мъж. Мъжът, който идея си няма какво се случва около него. Абсолютна незаинтересованост към света и актуалните събития. Паралелният свят на колата му или хобито му са много по-интересни от това в каква ситуация живее. Мъжът не е абониран за канала Чефо и не е цъкнал към банката. Еми така е. Желателно е да не разбира супер много от политика или футбол, защото това е другата крайност, но пък и да не бъде апатичен към всяка новина у нас. Седми тип мъж, който жените тайно не харесват, това е феминистичния мъж. Той е нарцис и си мисли, че всички планети се въртят около него. Той се оправя пред огледалото повече време от нея. Суети пред огледалото така едно няколко часа на ден. Женчо. Има разлика обаче в това да се поддържаш и всъщност да изглеждаш леко феминистичен. Пич, достатъчно е да се погледнеш за секунда някой пъти да си кажеш: човече, аз съм брутален. Няма нужда да се взираш и да си търсиш косури, гарантирам ти, че ги имаш. И знаеш ли какво? Трябва да ти пука на... Осмият тип, който жените тайно не харесват, това е чичото. Направо с главни букви го пиша. Чичото. Ей този чичо, дето дебелашката ще скъси дистанцията и ще почнете черпи на бара, без особено да е имал вербална или невербална покана. Чичото се отличава с директност, много често той е с неподдържана фигура, защото си мисли, че само защото е чичо и ще умине номера. Че просто нещата ще му се получат, защото е чичо. Истински творец на своята съдба. Много напомня на тип номер 2 милионерът с 1000 лева, защото и двата типа ти оставят впечатлението, че те имат нещо, което ти нямаш. Обикновено обаче в края на вечерта нещата не се променят и си остават както са били. Жената си остава със себе си насаме и чичото си остава със себе си насаме. Какъв мал шанс! Девети нехаресван мъжки тип, това е маминото детенце. Пичът е над 25, изключително дефицитен на мотивация. Може да има, може да няма работа, но генерално все ти се струва, че той се оплаква от жената до себе си, все едно е майка му. Някои от мамините пък имат склонност да се обграждат с жени. Според психолозите обаче това е признак за отрицание на собствената мъжественост. Аз съм убеден, че най-изтъкнатите мами и синчета стават накрая най-изтъкнати феминисти. Да слушаш майка си цял живот, какво друго да стане? Ние обаче в България не обичаме никак мамините, ей. Обаче пък на мамините трябва да им пука на... На 10-то място слагам най-очарователния, най-обаятелния тип за всяка жена – стипцата. Води я на ресторан, плаща само своята част от храната. Води я на чай, тогава обаче плаща всичко, там е дащен. Когато го направи обаче, той трябва да ти го натърти. А има ли пенсионери? Има. А взимате ли се по 50 лева? Жив и здрав. Трети месец подред. Добре ли? Да ти натърти, че го е направил така, че да се почувстваш виновна и гузна, че въобще си получила нещо. Никой не харесва такива мъже. Винаги обаче ми е било чудно, защо харесваме такива премиери? Това бяха 10-те типа мъже, които честно, според мен, не стават за мъже. Ако клипът ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала Чефо, както си сложете една камбанка, която да ви известява, когато съм качил нов клип. Можете, разбира се, да станете и мой месечен патрон в сайта Patreon с сума, която е близка до вашето сърце. Това, разбира се, въобще не е задължение, а само в случай, че ми се кефите на тъпотиите. Иначе трудът ми достига безплатно до вас. Знаете. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! У-ля-ля-ля! Защо така? Не съм расист! Защо така? У-ля-ля-ля-ля! О, не! Аз съм артист!